Победа над греха. Девид Уикерсън, 1 юли 1979 година. Грехът прави християните малодушни страхливци, които живеят в унизително поражение. Не могат да се изправят с кораж срещу греха, поради тайния грех в живота си. Оправдават греховете на други, поради непокорството в собствените си сърца и не могат да проповядват победа, защото живеят в поражение. Некои от тях знаят какво е да живееш победоносно, да си отмъстиш на греха, да изпълниш Христовата правда в живота си. Те са изпитвали силата, коража, благословените, които идват при тези, които са покорни на Господ. Днес са само сянка на това, които са били. Днес крият лицата си със срам, неспособни да погледнат света в очите, превърнати в жертва на греха, който управлява живота им. Дългогодишен грех е ограбил духовният им живот и един след друг враговете се изправят срещу тях. Мощно използван някога евангелист днес продава коли в малък град в Тексас. Той някога стоеше на вона като силен проповедник на Евангелието и хиляди повярваха чрез служението му. Той стана прелюбодец, остави жена си и избяга с приятелката си. Само след няколко седмици загуби всичко. Този служител днес е само черупката на това, което беше. Да го видиш как се влачи, прибит и стъга в очите си е жалко. Той живее в постоянен страх и прекарва безсънни нощи, мислейки само какво би могло да бъде. Заболя физически поради безпокойствата си. Има болки в сърцето, язва и хипертония. Покаял се от греха си, но не може да върне миналото. Бог прощава, но хората не. 16 годишен младеж ми сподели. Правим секса с приятелката ми. Чел съм какво казва Библията относно секса преди брака и прелюбодейството и ме е страх. Притеснявам се, че Бог ще трябва да ме съди, ако Библията казва истината. Продължавам да го правя и съм обзет от страх, вина и безпокойство като че в мен живеят двама души. Добър и лош човек. Страхувам се, че лошият човек в мен ще победи добрият и Бог ще трябва да се откаже от мен. Как мога да съм сигурен, че добрият човек в мен ще победи? И двамата. Служителят и младежът са били надвити от враговете си. От вина, страх и депресия. Те са жертви, победени и унижени от невидими врагове, които заплашват да ги унищожат. Грехът винаги докарва врагове. Грехът отслабва всяка защита, прави и от войните слабаци. Зачеваме поход, после раждаме грех, а греха докарва врага, който ни унищожава. Трябва да се учим от примерите в Стария завет. Давид имаше врагове. Това бяха филистимците, аморейците, сирийците и други врагове, разположени около Израел. Докато Давид стоеше добре пред Бог, беше в добри взаимоотношения с него, никой от враговете му не можеше да се изправи срещу него. Колеше ги с десетки хиляди и всеки военен лагер се страхуваше от името му. Но когато Давид загреши и се отчужди от Господ, враговете му станаха смели и го победиха. Грехът го накара да загуби коража и вярата си и го ослаби пред всичките му врагове. Грехът на прелюбодейство на Давид дойде веднага след една от най-великите му победи. Войната срещу амонците и Сириците беше една от най-великите битки за Израел. Давид събра цяло Израел, премина с тях Йордан и се би в Елам. Сириците бягаха гонени от Израел. 700 колесници бяха унищожени. 40 000 конници бяха убити, избягаха също и всички царе, съюзници на монците и сирийците. Главата на Великата война завърши така. И така, случиха мир с Израиля и им се починиха. Второ царе 10. Този велик Божий мъж, наслаждаващ се на славата от най-великата си победа, започна да желая Вирсавия. Уби съпруга е Урия и извърши прелюбодеяние с нея. Но делото, което Давид бе сторил, беше зло пред Господа. Второ царе 11.27 Така че Господ изпрати пророк Натан при Давид. Пророкът не отиде да посъветва Давид как да се справи с чувството си на вина и осъждение. Той не е предложи на царя Мехлем за ударената му съвест. Вместо това Натан говори направо за проблема. Ти си този човек. Ти презря Божията заповед. Извършил си зло в Божиите очи. Виновен си за таен грях. Грехът докара собствената си присъда. Бог трябваше да каже на човека според собственото си сърце. Ето, от сред твоя дом ще повдигна против тебе злини. Второ царе 12.11. Малко след това, възлюбеният му Авеселом се обърна срещу него и Давид избяга в пустината, за да спаси живота си. Каква жалка гледка. А Давид се възкачваше по нагорнището на маслинения хълм и плачеше, като се изкачваше с покрита глава и вървейки бост и всичките люди, що бяха с него, покриваха всеки главата си и плачеха, като се изкачваха. Второ царе, 15.30 Този плачещ боси разбит човек, същият онзи който преди само няколко месеца беше победил две световни сили? Кой го превърна в слаб, безсилен и страхлив човек? Кой бягаше пред врага? Това беше греха. Нищо друго. Както и Самсон, Давид беше лишен от коража и силата си, защото се огъна пред слабостта на плътта. Соломон също всяваше страх сред всичките си врагове. Армите на Фаарон бяха възпрени от силната му репутация. Едомците не дръзнаха да атакува толкова силен цар. Царуването му беше славно и славата му безподобна. Беше благословен, проспериращ и прочитан във всичко, което правеше. Но Соломон сгреши против Господ и позволи любовта му към Бог да истине. Загуби връзка с небето. Бог му каза, понеже това е сторено от тебе и ти не опази завета ми, ще откъсна царството от теб. Трето царе, 11.11. -11. Изведнъж Соломоновите врагове го атакуваха. След това Господ повдигна противник на соломона, Едомеца Адат. Трето царе, 11.14. Не само един противник, а двама. И Бог повдигна друг противник, Резона. Резон досаждаше на Израиля. Трето царе, 11.23-25. Грехът и компромисът отслабиха този могъщ цар до такава степен, че дори слугата му стана враг. И Еровоам, Соломонов слуга, и той вдигна ръка против царя. Трето царе, 11.26. Нито един враг на Израел не може да им излезе на среща, когато тази нация правеше онова, което беше правилно в Божиите очи. Враговете им бяха ужасени, само като чуеха името им. Сърцата на враговете им се разтапяха като восък, когато победоносните израилеви армии излизаха на война, вееки знамената си. Но когато Израел съгреши, дори и най-слабите им врагове взеха над на тях. Ахан извърши проклет грех и нещочната армия на Гай победи Израел и ги унизи. Чуйте молитвата на Соломон при посвещението на храма и скоро ще разберете, че цял Израел знаеше кой ги направи победоносни и кое им донесе поражение. Когато людите ти Израел бъдат разбити пред неприятели по причина, че са ти се грешили, ако ти се грешат и ти се разневиш на тях, да ги предадеш на неприятеля. Трето царе 8.33.46 Всичко, което Израел трябваше да прави, за да задържи изобилно Божието благословение, беше да служи прилежно на Господните заповеди, да обичат Господ и да му служат цялото си сърце и цялата си душа. Бог обеща благословение по големи от това, което те можеха да си представят. Бог им обеща, никой не ще може да устои пред вас. Господ, вашият Бог ще всява страхи и трепет от вас по цялата земя, на която стъпвате. Второзаконие 11.25. На Израил му беше казано: Ето, днес поставям пред вас благословение и проклятие. Благословението, ако и проклятията, ако не слушате, но се отклонявате от пътя. Второзаконие 11. 26-28 Докарва ли това поколение проклятие върху себе си? Толкова ясно проявление за Божията работа трябва да ни прави впечатление днес. Дали не заради това падаме жертви на съвременните си врагове? Ние не воюваме срещу враговете от кръв и плът. Нашите врагове са по-силни. Нашите врагове са страх, и депресия, вина, осъждение, притеснение, безпокойство, самота, празнота, отчаяние. Променил ли е Бог характера си или все още повдига врагове срещу грешни и правещи компромиси поколения? Може ли пък тези съвременни врагове да побеждават Божия народ поради техните скрити грехове и устъпничество? Бог не даде тежко робство на народа си. Беше просто и леко. Подчинете ми си, бъдете благословени. Или не ми се подчинявайте и страдайте. Същото това послание отеква и в Новия Завет понеже купнежът на плътта значи смърт, а купнежът на духа значи живот и мир. Рибнели 8.6 Слушали сме достатъчно учение за това как да се справим с проблемите и страха. Не сме чули достатъчно как да се справим с греха в живота си. Не можеш да изликуваш рак като го закърпиш. Трябва да бъде устранен. Ще продължаваме да бъдем невротици, докато продължаваме да оправдаваме греха у нас. Нищо чудно, че сме толкова депресирани, притеснени, обременени, извинени, осъждени. Ние живеем в непокорство и компромиси. Повечето от нас са напълно запознати, че греха е в основата на всичките ни проблеми. Знаем, че греха причинява страх, вина и депресия. Знаем, че ни ограва от духовния кораж и жизненост. Но това, което не знаем, е как да победим греха, който толкова лесно ни сплита. Повечето от книгите, които съм чел за това как да придобием Христовата праведност и как да живеем свят живот, въобще не отговарят на това как да постигнеш и да задържиш победата над греха. Това не се проповядва през цялото време. Грехът е твой враг. Бог мрази греха ти. Ходи в духа. Остави се от лошите си пътища. Остави на страна този грех, на който продължаваш да се отдаваш. Не бъди вързан с връзките на собствения си грех. Всичко това е добре. Ти не можеш просто да си тръгнеш от греха. Как да победиш грях, който е станал навик? Къде е победата над грях, който е станал почти част от живота ти? Можеш да мразиш този грях, да продължаваш да се кълнеш, че повече няма да го извършиш. Може да викаш и почеш след това да живееш в разкаяние и заради онова, което ти причинява. Но как да си тръгнеш от него? Как да достигнеш до точката, при която този грях вече не те поробва? Но скоро попитах 300 търсещи хора в съвсем директен въпрос. Колко от вас водите на равна борба с стар грех. Колко от вас имат един тайн грех, който продължава да ви дърпа надолу? Бях шокиран от мигновената реакция. Почти всички те признаха, че са жертви, отчаяно желаящи да се освободят от греха, който ги вързва. Слушам подобни ужасни признания за поражение и провали относно победата над греха навсякъде, където ходя. Повечето от тези хора са посветени християни, които дълбоко обичат Господ. Те не са зли или мръсни хора, просто си признават: Имам този проблем, който не ми позволява да съм напълно свободен. Признанията са честни и сърцераздирателни. Не мога да кажа на никого каква е тайната ми борба. Това е нещо между Господ и мен. Молих се за освобождение в продължение вече на три години. Правих хиляди обещания да спра. Живота ми е мъка. Страх от Бог ме преследва. Знам, че не е правилно. Но колкото и да се старя, продължавам да го правя понякога си мисля, че съм престрастен за винаги. Казваш ми да оставя греха си? Чудесно! Правил съм това стотици пъти, но грехът ми не си отива. Точно когато си помисля, че съм извоювал победа, бам, отново се завръща. Изплакал съм река от сълзи поради моята грешност и ме е писнало да обещавам на Бог, че повече няма да правя така. Всичко, което искам е да бъда свободен. Знам, че никога няма да бъда това, което Бог иска да бъда, докато не извоювам победата. Проповядвам на хората в продължение на повече от 15 години, но наскоро попаднах в капана на сатана. Духовен инвалид съм и колкото добра за греха си, не виждам как ще се измъкна от това робство. Нито една формула или решение, които съм проповядвал на другите, не работи за мен. Честно казано, чуде се колко ще ме търпи Бог, преди да бъде разкрит. Има ли победа над всички грехове, към които сме пристрастени? Нямам формула, нито просто решение. Значи в Библията има много отеха за онези, които водят битки между плътта и духа. Павел водеше същия вид борба срещу същия вид враг. Той сподели, защото не върша доброто, което желая, но злото, което не желая, не го върша. Римляни 7.19 Павел извика, както вика цяло човечество. Окаян аз човек, кой ще ме избави от тялото на тая смърт? Той продължава, благодарен не Богу, има избавление чрез Исуса Христа. Да, ние знаем, че победата над нашите грехове е чрез Господ Исус Христос. Но как да вземем силата от лозата му и да я влеем в нашите хилови малки клонки? Как става това? Аз обичам Исус. Винаги съм го обичал. Знам, че Той има цялата сила. Знам, че ми обещава победа. Но какво точно означава това? Как идва победата? Не е достатъчно да бъдеш упростен. Трябва да бъдеш свободен от това да се върнеш към греха си аз започвам да виждам малка светлинка в тази мистерия на светостта. Бог ми кара да направя следните три неща в моето търсене на пълна победа над дългогодишните ми грехове. Първо, трябва да се науча да изпитвам глад за святост и да мразя греха си. Във всеки един момент аз трябва да напомням на себе си, че Бог мрази моя грех. Най-вече заради онова, което ме причинява. Бог го мрази, защото ме прави слаб и страхлив. А оттам аз не мога да бъда съд за почтенна употреба, който върши работата му на тази земя. Ако оправдая греха си и го нарека слабост, ако накарам себе си да повярвам, че съм изключение и че Бог ще отстъпи заради моите нужди, ако изкарам от съзнанието си всички мисли за Божието възмездие, тогава съм на път да приема греха си и отварям себе си за развратен ум. Бог иска да ненавиждам греха си, да го мразя с цялото се естество. Не може да има победа или освобождение от греха, докато не съм убеден, че Бог не го позволява. Страхът от Бог срещу греха е основата на всяка свобода. Бог не може да понася греха. Той не може да го извини. Не може да направи дори едно изключение. Приемете го. Грешно е. Не очаквайте, че ще бъдете извинен или че ще ви сте даде специални привилегии. Бог трябва да действа срещу всеки грех, който заплашва да унищожи едно от децата му. Грешно е и нищо никога няма да го направи правилно. Грехът замърсява чистата строя святост, която тече в мен. Трябва да бъде изповядан и изоставен. Трябва да съм убеден в това. Второ. Трябва да съм убеден, че Бог ме обича въпреки моя грях. Бог мрази греха ми с съвършенна омраза, докато в същото време ме обича с безкрайно състрадание. Любовта му никога, никога няма да направи компромис с греха, но той се прилепва към извършващото грех своя дете за една цел – да го вкара в пътя. Гневът му срещу моя грех е балансиран от голямото му съжаление към неговото дете. Състраданието му надвива омразата му към греха ми в момента, в който той ме види, че го мразя, както го мрази и той. Моят мотив никога не трябва да бъде страх от Божия гняв срещу греха ми, но желание да приема неговата любов, която иска да ме спаси. Ако любовта му към мен не може да ме спаси, гневът му никога не ще успее. Нещо повече от греха ми трябва да ме засрамва и унижава. Това трябва да е познанието, че той продължава да ме обича въпреки всичко, което съм направил, за да го наскърбя. Помислете за това. Бог се смилява над мен. Той позволява агонията на моята битка. Той никога не е далеч. Винаги е с мен. Продължаваш да ме уверява, че нищо никога не може да ме отдели от любовта му. Той знае, че битката ми е достатъчно тежка и без да ме товари със страх от нива си и съда. Знам, че любовта му към мен ще го накара да задържи тоягата, докато се води войната. Бог никога няма да ме нарани, да ме удари или да ме изостави, докато мразя греха си и търсе помощ и освобождение. Докато плувам срещу отлива, той е винаги на брега, готов да ми хвърли спасителен пояс. Трето. Трябва да приема любящата помощ от моя баща, докато се противя и побеждавам. Грехът е като октопод с много пипела, който се опитва да разбие живота ми. Рядко всички пипела охлабват хватката си наведнъж. Обикновено ослабват едно по едно. В тази война също греха е тега. Победа – мъртъв войник. Рядко цялата вражеска армия пада мъртва след само един взрив. Това е битка лице в лице. По една малка победа понякога. Но Бог не ме изпраща да се бия без военен план. Той е моят главнокомандващ. Ще се бия сантиметр по сантиметр, час след час под неговото ръководство. Той праща святия си дух при мен с ясни инструкции как да се бия, кога да бягам, къде да удара след това. Тази война срещу началства и власти е неговата война срещу дявола, а не мое. Аз съм само войник, биеш се в неговата война. Може да се изтощя, да ме ранят и да се обезкуража, но мога да продължа да се бие, когато знам, че той трябва да ми даде инструкции. Аз съм доброволец в неговата война. Готов съм да извърша волята му на всяка цена. Ще чакам заповедите му как да спечеля. Тези нареждания понякога идват бавно. Битката изглежда се обръща против мен, но накрая знам, че побеждаваме. Бог иска само да му вярвам. Като при Авраам моята вяра ми е вменена за праведност. Единствената роля, която мога да играя в тази война, е да вярвам, че Бог ще ми изведе победоносно от битката. Накрая, когато грехът в мен е победен, всички останали врагове трябва да бягат. От това, което правя с греха в живота си, зависи как ще се държат враговете ми. Победата над дългогодишен грех кара всичките ми останали врагове да бегат. Притеснения, страх, вина, безпокойство, самота – всички мои врагове. Те могат да ми навредят само, когато греха ме превърне в незащитена мешена. Праведните са смели като лъвове. Те имат чисто съзнание и съвести това е крепост, която враговете не могат да превземат. Искаш ли победа над всичките си врагове? Тогава подходи към това по правилния начин и се разправи с ферепо с дългогодишния си грех. Махни проклетото нещо от живота си и ще станеш могъщ Бог. Нека отхвърлим всяката гота, нека отхвърлим всяката гота и греха, който лесно ни сплита. Еврей 12.1.